Ако още вярваш, че проблемът ти е в бавен метаболизъм или лоши гени, време е да се събудиш. Никой не качва килограми случайно. Всеки излишен грам е резултат от грешен избор. Захар, бокучливи храни, липса на движение и най-вече лъжите, които ни пробутват всеки ден. Яж по-малко, но често. Не! Това поддържа нивата на инсулин изключително високи постоянно и блокира изгарянето на мазнини. Закуската е най-важното хранене. Грешка! Закуската не е задължителна, особено ако не си гладен. Диетичните храни ще ти помогнат да отслабнеш. Фалш! Диетичните храни са пълни с всякакви боклуци, които обикновено те карат да ядеш още и още и да напълняваш съответно. Истината. Тялото ти може да гори мазнини дори без да гладуваш. Първо, дай му истинска храна. Второ, спри с постоянното похапване. Трето, забрави за изкуствените здравословни храни. Четвърто, движи се. Движението дори 20 минути на ден прави големи чудеса за теб. Промяната никога не е трудна. Трудно е да се откажеш от извиненията. Време е да поемеш контрол над тялото си. Напиши да в коментарите, ако ще започнеш още от днес.